гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов, говорим с Мирослав Попов, юрист, експерт по етнически и религиозни въпроси. И с него си говорихме за миграцията, говорихме си за стената, която Тръмп се опита да построи и не успя до край, частично я построи с Мексико. За отменените негови укази, които сега новия президент Джо Байден се откаже, ще отмени още първите един-два дни от влизането си от длъжност, във връзка с миграцията и във връзка с достъпа на хора от няколко ислямски страни. И така, стигнахме до това, че от тази отмяна ще има някакви последици. И тези последици не са само за Съединените щати. Какви ще бъдат те? Най-общо променя се глобалния идеен климат. Аз така ще формулирам разсъждението. Тоест, ако в глобалния идеен климат на нашата планета, всички тия близо 200 държави, американските решения винаги са имани предвид като нещо доста важно. Не винаги, че всички го следват, но като един ориентир. Да се знае коя е, така се каже, гледната точка на водещата държава в нашия свят. Да, и според държавите, кое е въплъщение на правилното и кое е въплъщение на злото. Нали, това според... вече да, в така, част да. От държавите, които така имат едно избистрено разбиране за тези неща, не винаги е правилно. Ще кажа аз, но разсъждението ми е следното. Организацията на Обединените нации, другите международни организации, имащи отношение към мигрантския въпрос, си спестиха честния разговор и за миграцията, и за радикалния ислям, например, ако говорим за петте държави. Спестиха си този дебат. Тоест, останаха на равнище на едно деклариране на виждания и позиции, декламиране даже в много случаи, не деклариране, декламация, откровенна, нещо, поставаш някакъв въпрос и получаваш едни клишета, които ги знаеш преди да си поставя въпрос. Значи американските избори трябва да ни помогнат да имаме едно по-отговорно, по-мъдро, по-реалистично разбиране, ако щете, за нашия свят. Как той изглежда, как държавите постъпват в критични ситуации. Споменахте ООН. ООН беше изработен един пакт за миграцията. Заедно с това, това пак за миграцията имаше и свое отражение на ниво Европейски съюз и Европейски съюз се опитва да изработи свой пакт, своя единна позиция за миграцията, тъй като за миграцията се говори само когато има някакви извънредни събития, такива големи вълни, на които бяхме свидетели, примерно в резултат на войните, подпалени от администрацията на носителя на Нобелова награда за мир Барак Обама в Близкия изток. Нали, тогава голямата вълна, която и ние усетихме тук. Слава Богу, не в най-тежкия вариант. Но тогава се говори, тогава темата става актуална, обществата се вълнуват и колко и опита на медиите и на така неолибералния консенсус да потисне темата, се оказват неуспешни. Темата избоява. Не съвсем неуспешни. Да, не съвсем, но опита темата все пак избоява. Опита да вчешат, така се каже, мислите на света не е без резултат. Прав сте, виждаме резултатите на изборите, но на мен въпросът ми е друг. Тази миграция си съществува. Тя не е от сега. Тя е от десетилетия, особено последните 2-3 десетилетия, тя е особено устойчива. Тя е от юг и изток към Европа. И от юг към Съединените щати. Това е нещо, което от 2-3 десетилетия съществува. Съединените щати поначало са държава, създадена от мигранти, но все пак до преди 2-3 десетилетия имаше 100 годе някакъв ред за влизане, макар и за обикаран. Сега целта е този ред да бъде бутът. Какво предлага ООН вместо него обаче? И какво обсъждат в Европа съответно? Глобалният пакт за миграцията, който беше подготвен и разиграван преди 3 години и към който Тръмп не се присъедини, всъщност казва така, има право на миграция. Всеки има право да отиде където реши. Нещо такова, аз съзнателно простявам. То е към 50 страници документ. Доста несвързан с социално-политическите и социално-икономическите реалности в нашия свят. Но, забележете, господин Иванов, длъжен съм да го подчертая много дебело,
кои държави най-категорично подкрепиха глобалния пакт за миграция? Държавите от третия свят. 50 и няколко африкански държави, естествено, че го подкрепят. Тук има една, може би, малко ехидна формула. Едно правителство национално се обръща към своите си граждани, поданици и им каза, ще ви уредим въпроса да може да емигрирате. Много е странно този начин на мислене. Тоест, освобождават се държавите от ангажимента си, изконния изначален ангажимент, държавата да носи отговорност за населението си, за гражданите. Но ето вижте какво излъчват в момента, като вие говорите. Това са и климатични бежанци, не само от бедност, те са и климатични бежанци там, бежанци от насилие, бежанци от суша, киша, Гриша Филипов и други такива. Бягат хората и ето Антонио Гутериш излиза и казва, ние всички трябва с широки сърца да ги приемем. Разбира се, той не от тях ще ги приеме, не в кабинета си в ООН, но ние трябва да ги приемем. И така, такава вълна имаше и в Европейския съюз. Че ние в крайна сметка, ние в крайна сметка сме длъжни да приемем цялата бедност на света, защото ние сме бели, хетеросексуални и колонизатори. Сега, ние с вас не сме били колонизатори, но някой там, понеже е бил първо в Англия и там Холандия, смята, че трябва да се приеме това. Не разбирам какви са вашите възражения. Да отворим врати, това е изконна човешка свобода. Да отворим врати и всеки, който иска да дойде тук и така. Господин Иванов, спора е коя е основната клетка на човешкото общество като политически организъм, не като индивиди. Биологичен, да. Не като индивиди. За мен това и днес към 2021 година и близките няколко десетилетия, за по-нататък не се ангажирам, това е националната държава. Националната държава е, така се каже, механизма, чрез който човечеството се самоорганизира, самоуправлява, изгражда някакви общности и се бори за просперитета на своите си граждани, разбира се, без да мрази останалите. Тази философия е неприемлива за една част от хората, които аз наричам ултраглобалисти. Те имат доста силни позиции не само в българските, и в световните медии, даже в световните повече, отколкото в българските, но и у нас не липсват такива хора. Какво казват ултраглобалистите? С края на краищата, никой не е вързан към някоя държава, всеки е свободен да отиде където реши, да се засели и там да се търси щастието и успех. Добре, вие го казвате за втори път, аз обаче имам един въпрос. Това не трябва ли да става по някакъв ред все пак? Някакъв ред съобразен с законите, с принципите, които са приети. Ако щете и с този стария пакт на ООН за бежанците. Тоест по някакъв ред. А не всеки да хукне, прегазвайки границите, както му реши, както се реши, защото, не случайно там е написано и борбата с хомофобията в темата, защото там, да, така пишеше, освен климатични бежанци, от бедност, от насилие, от не знам какво си, да приемеме непременно всеки, който декларира, че е хомосексуалист, ЛГБТ и последния да затвори вратата, защото той априори, там в онези страни, се смята, че е подложен на гонение. Ма как се доказва, че е такъв? Отговор е никак. Ти просто декларираш и по тая логика държавата, България дали ще бъде или Франция или която иде, трябва да каже, ао, ти щом декларираш, че си такъв, господин Попов, драги зрители, това е фигуративно. Господин Иванов да го каже. Господин Иванов, добре. Щом декларираш си такъв, значи имаш нужда от защита. Аз мога да декларирам, че съм борче, нали? Или пък скиорче заседнал на борче, а па не съм. Но ще трябва да ме приемат. За какво говори това? Това говори, това че глупост е или някакъв глобализма план? Не е глупост. По-скоро може да каже, че е подлост или че е коварство поне, но не е глупост. Това е ясно преследван интерес. На глобално равнище факт е, че маса от тези конструкции на ултраглобалистите не издържат елементарен разговор. Коректен въпрос с който изисква коректен отговор. Това така ли е, това ли имате предвид, не могат да дадат точен ясен отговор. Какво ще стане, ако 100 милиона, примерно, жители на Индия или 100 милиона жители на Китайската народна република решат да се преселят в Белгия и Холандия? Свобода на движението имат. Нали, могат да го поискат. Какво става от тук нататък? Как ще реагират тамошните власти?
очевидно, че не просто ще си заключат държавите, нещо много по-строго ще бъде. Тоест, нас ни будалкат. При цялото ми огромно уважение към международните институции, към Организация на Обединените нации, към специализираните организации към нея, съм длъжен да кажа, че по няколко въпроса зелите връх тях, или скрито даже понякога зели връх ултраглобалисти, налагат едни решения, които никак не съответстват нито на интересите на хората, на човеците, нито на здравия разум. И тук ние трябва да сме така много ясни, независимо от политическите различия, които има примерно у нас, между леви, десни, патриоти, други. Това е неприемливо. Това е неразумно. Нито е разумно да премахваш реда за придвижване на хората между държавите, нито можеш да направиш всички глобални граждани на една глобална държава. Няма да стане близките 3 десетилетия, според мен. Да издържим 30 години, защото натиска няма да е малък. Нито пък другата формула, понеже ЛГБТ-тата са ви акцент. Не съм акцент. Така просто, де, и так, това беше причина. И аз, така да, де, и аз да си... Поредният куриозен пример. Всеки, който се обяви, че е. Чакайте, бе. Спрете се, бе. Няма да се спрат. Няма да се спрат. Трика с ЛГБТ-тата не е свързан с хуманно отношение към едни хора, които имат правото на своя си някакъв начин на живот. Да са живи и здрави, да. Така си разбират живота, така го следват. Не за тях става дума. Голямото ми възражение срещу, примерно, Истанбулската конвенция, аз съм говорил десетки пъти сигурно, но то има един централен момент, един носещ камък в конструкцията. Истанбулската конвенция поставя всеки мъж в качеството си на потенциален виновник. Нарушител, виновник, престъпник. Има желание да упражнява насилие върху другия пол. Е, това е доста нечестно. Така. И да той се... има към това има един пиперец сложен. И за да се пребори с тази, нали, мъжка особеност, че той е виновник и насилник априори, се създава наднационална, неподлежаща на контрол да. Организация под име Гревио. Новите комисари, политкомисари, тя не подлежи на контрол обаче. Нито съдебен, нито никакъв. Така. Ето това е пиперецът на това, което казахте. Но ние не се отклоняваме, защото... Дайте да се върнем пак на американската вълна, защото този въпрос е много пряко свързан. Сегашните, миналите избори в Съединените американски щати на 3 ноември дадаха много сериозен стимул на себеутвърждаване, колективно, грубо, не индивидуално, на една твърда про-ЛГБТ линия. Сега, с цялото ми уважение към представителите на наричани се афроамериканци, термина на мен не ми звучи чак толкова добре, но афроамериканци, добре, в сегашния нов конгрес американски, поне двама избраха конгресмени, не сенатори, нали, в долната камера, които са чернокоши. Добре, хубаво. Добре. Та и там има и други. Но тези двама чернокожи, освен че са чернокожи, те са и от ЛГБТ общността. Добре. Тоест, така се каже, доктрината за множествената дискриминация, може би да сте я чували, беше също материализирана. Разбирам, а какво ви смущава в това? Там има си някакъв процент от хората, които са такива. Тези хора са явили на избори и са били избрани. Мен това не ме смущава. Мен ме смущава начина, по който се представя едно такова политическо решение, един такъв политически избор, като огромна крачка в напредъка. Тук никак не съм убеден. Чакайте да видим дали съм ви разбрал правилно. Само по себе си вкарването на квоти за ЛГБТ, например, по различните представителни органи, даже не само политически, а и фирмени, е леко скандално. Да. Точно тук, проблемът... е, точно тук Холивуд иска да му накара да спра да им гледам филм. Огромна друга тема. Същото. За мен проблемът е малко по-друг. Това са хора, които са избрани. Те са хора, са гласували за тях и са влезли. И няма никакъв проблем, че те са такива. Да. Проблемът не е, и доколкото ви схванах, май и вие мислите така. Проблем е малко друг. Значи, те не казват, този конгресмен и този конгресмен имат така и така биография, такива и такива постижения.
това и това са направили. Ние затова ги издигнахме от нашата партия, хората ги припознаха и ги избраха. И чак вече в биографията да пише, между той другото, е примерно и семейен, някой... с три деца, или пак той, нали, ако живее ако с много своя се интересува приятел. От, така разбира се, от личния живот. Ако се интересува от интимния им живот, така, не го си право. И тук се право... тръгва с обратното. Голяма е пробив, защото вкарахме не само чернокожи, но и чернокожи, които са хомосексуалисти. Какво ме интересува хората с кого си лягат, бе? Интересуваме дали той човек... Ще... Господин Иванов, сега ще е добър специалист, добър политик, ще изпълни това, да ви... което в мой интерес... Ще се опитам да ви предложа, така се каже, моята, струва ми се, доста адекватна позиция. Тъй като начина на обективна преценка на дейността на един парламентарист и в Съединените щати, не само България, е доста проблематичен, ние ги и те, съответно, ги съпоставяме не по политиката, която прокарват в Конгреса, в Сената, а по някакви личностни, частни такива характеристики. Ето тук е сблъсъка. Тоест, опита да се унищожи политическото начало в човешкото общество е водещото. Тъй като избора за мен в 21 век ще продължи да бъде, както и целият 20-ти, беше изборна база на политики. Какво предлагаш като политика? Какво преследваш като политика? Тъй като това за глобалните фактори е неприемливо, те мислят, че не може да има избор на политики. Политиката е това, дето ние сме го решили, а вие там си разигравате някакви мъпечол. Ето този е проблема. Тоест ние като човечество имаме много тежък проблем да се разминем едва ли не с демокрацията, защото ни подменят политическия избор с всякакви други такива странности. Тоест, говорим вече в края на предаването за подмяна на демокрацията и на демократичната държава с нещо друго. Подмяна на демокрацията. Няма с някакво плотно, да, съсловно... Няма да не остане време да говорим за Макрон, Курц, Ердоган и там престрелките около ислямофобията, но в оставащите те са само 2-3 минутки. Каква е идеята на тази подмяна, подмяна на демокрацията, подмяната на установените с векове отработване... Те си имат свое несъвършенство, разбира се, но с векове отработвани механизми на демокрацията, на представителната демокрация, ако щете, начините, по които се взимат решенията, начините, по които се избират хората, които са овластени да взимат решения, подмяната им с групи за натиск, с медийни истерии и с някакви квоти. Квоти. Аз няма да избера Иван Петров, защото да, бе, аз го знам, че той е хомосексуалист, обаче Иван Петров е страхотен. Страхотни идеи има, много е борбен. Аз го знам, че той, ако го избера, той ще се бори за това, което, нали, аз като избирател съм му доверил. Няма да го избера за това. Не, аз ще получа квота да избера Иванка Петрова, която може да е някаква, всякаква там друга, обаче си има своя квота и тя пак също му е жена и е с предимство. И влиза в женската квота и трябва да избера нея. Тоест, тя ще ме определя. Това е налудничаво. Какво се случва всъщност? Не е налудничал. Това е много по-дъл начин да се дискредитира демокрацията. Аз вярвам в демокрацията. Вие също. Демокрацията като свободно политическо състезание на различни виждания, платформи и личности, това ги вбесява. Ултраглобалистите. Това не могат да приемат. Свободният политически дебат, свободният политически спор и избор. За това ли са все по-засилващата се, то ще е директно цензурната, наречената политкоректност? За това ли е свалянето на цели социални мрежи, буквалното им унищожаване от биг тек компаниите? Най-положителното нещо, което се случи последните няколко седмици, е следното. Всички ние, които имахме все още някакви илюзии, ще кажа аз, по отношение на начин на функциониране на демокрацията в западния свят, пък тя у нас не е много по-различна, ние сме част от този западен свят, сега отрезвяват. Вижда се, че опитът да се декретира реалността и да се имитира обществен дебат и да се имитира избор е много по-силен, отколкото сме си давали сметка. И за да приключим, виждаме ли отражение на същите тези процеси и в България? Например, досещам се как редица
групички, не избрани от никого, променят цели политики в правителството. Особено в правителството на Борисов. Но те и преди това са влияели. Специално върху правителството на Борисов и пряко върху министър-председателя сегашния, имат доста честичко влияние. Идва, значи, много то... осезателно се вижда. Това, което мен като общественик ме притеснява и вас като публицист активен, няма дебат за тези форми на въздействие. Не казвам да отричаме, да обругаваме, казвам да се посочи зависимостта. Тук правителството чрез тези хора поддържа една неудържима позиция, не неправилна, една извратена позиция. Всъщност не сте прав. Говори се за тези теми, само че се посочва една групировка или група, която чието медиен образ е създаден, нали, Делян Певски и така. За това се говори много. И страшно и през цялото време. Пусате ли си телевизора, изкача Делян Певски. Ако не, той лично не, но образа му изкача. Отворите ли сайт, в 90% от тях ще изкочи пак. Той е проблем. Само че за другите не се говори. За другите групи за натиск, за другите, това нека си е задкулисно. За тези, които могат да излязат няколко души да блокират кръстовище, да кажем. И милион и половина души да не могат да се придвижат, понеже те били имали права, след което да променят закон. Защото и това се случва много често. Понеже нещо си било смятали, че защитават по този начин правата на жените или ЛГБТ, или пък природата ще умре, ако бъде прият този закон. Ама гледам от всякакви организации, включително ЕКО, от международни, не знам какво си. Не, извинявай. Ще ви предложа едно заключително лично за мене си изречение. Имате минутка за заключение. Да, ще го направя. Много тежък проблем на България е наложения в страната модел на антианалитичност. Не четем какво се случва, не гледаме внимателно, не изучаваме законовите текстове, не ги коментират хората, които са пряко отговорни, достатъчно задълбочено, в резултат на което ние сме се изненадани. Не искахме това, пък виж какво се получи. Последен въпрос, молба за буквално 20 секунди отговор. Това резултат от нашата народопсихология и менталитета на нашите управници, конкретно министър-председателя ли е, или е част от българизирана част от световна тенденция? И едното, и другото. Няма съмнение, че ние направихме уникален пример в световната история. През последните 10-11 години уникален пример сме в ред отношение. Няма съмнение, че нямаме реалистична преценка какво сме постигнали за тия 11 години. Тоест няма в Европа народ, който толкова да вярва на телевизората си, колкото българския. Това е ясно. И не е само то. Но, което е още по-важно, няма насрещен прочит. Ако каже нещо про правителствената телевизия, трябва да има човек от другата страна, който да каже да, но, първо, второ, трето. Това го няма. Така, добре. Коментар и анализ за дискусионно студио на Мирослав Попов, юрист, експерт по етнически и религиозни въпроси. Малко се разширихме и разляхме в това предаване, но темите са такива, че предполагат такова нещо. Аз благодаря за, както винаги, интересния аналитичен поглед на моя гост. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че ни гледахте.